разбиха Darknet. Това е най-голямата престъпна мрежа в интернет. Какво се търгува там и кой купува? Тайните потребители били повече от 500 000. Има ли българи? Започваме. Равносметка на щетите и нови наводнения заради неспиращия дъжд и пълните реки и язовири. Днес отново се наложиха евакуация. Над 100 села в Северозапада остават без ток. Учениците от 5 до 12 клас остават у дома и ще учат онлайн поне до 31 януари. Някои практически занимания обаче ще се провеждат присъствено. Как ще става това? Издирваният за изнасилването на две непълнолетни момичета мъж се предаде сам в полицията. За мен този човек, на база това, което ми е разказал, е много трудно да се приеме, че е виновен. Това обаче не е първият му подобен случай. Три горили в зоопарка в Сан-Диего се заразиха с COVID-19. Животните били тествани, след като част от тях започнали да кашлят. Атанас Скатов вече е на път за К2 в опита си за първо зимно изкачване на върха. Българският алпинист е под лагер 1. Започва по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Добър вечер, аз съм Спас Кьоси. Свлачища, наводнения и блокирани пътища. В Смолян 11 души бяха затрупани в дома си от свлачище. 8-годишно дете от семейството е в болница. Над 100 населени места са без ток, причината 50 счупени електрически стълбове. В препълнения язовир Студена водата не става за пиене, предупредиха от РЗИ. Кметът на Батановци, което вчера се наводни, настоява за ремонт на канализацията и заплаши с гражданско неподчинение. Обстановката в Благоевград и Бургас сега от нашите репортери на място. Започваме с Антония Сокалинска и Благоевград. Там обстановката остава осложнена. Свлачище затвори един път, наводнение прекъсна пък друг път. Какво се случва в момента, Антония? Добър вечер. Добър вечер, колеги. Доста усложнена е обстановката в цяла югозападна България. Нивата на реките Струма, Места, както и на техните притоци, значително се покачиха днес и нанесоха много щети в цялата област. Сега се намираме в Хаджи Димово, едно от най-засегнатите места днес. Сутринта тук се скъса дига на река Места и заля огромна територия с земеделски площи. Към обяд водата вече достигна и до пътя. Той беше подкопан, пропадна, падна и моста, който свързва Хаджи Димово с село Блацка. Село Блацка и село Абланица за щастие не са съвсем откъснати от света, но сега жителите им ще трябва да обикалят по 30 км в едната посока, за да стигнат до града. Има и около 15, може би 17-20 къщи, които са наводнени тук в Хаджи Димово. Около метър е била водата, която е стигнала в домовете на хората. Около метър беше и водата тук на пътя зад мен, но за щастие тя бавно започва да се оттича. Иначе в цялата област днес имаше много валежи, усложнена обстановка, затворени пътища и десетки свлачища. Заради придошлите реки и на река, придошлите води, извинете, и на река Струма сутринта, се наложи хора да бъдат евакуирани. Обобщение вижте в следващия материал. Придошлите води на река Места нанесоха поражения в района на Гоце Делчев, Разлог и Белица. Това е най-голямата трагедия в град Хаджи Димово. Отнесени бяха малки мостове край селата Елешница и Горно Краище. Залети са и стотици декари и обработваеми площи. Най-тежко обаче се оказа положението в Хаджи Димово, където бяха наводнени 15 къщи. Аз не съм за първи път. Един път се скъсал татък и пак другата река. Пак аз наводних и там е втори път вече. 70-80 сантиметра е вече пълни. Вътре двете стеи ми са пълни. И се очаква да се напълни и другата стея. В сутрешните часове река Струма също преля и наводни дворове и къщи край Благоевград. Заради бързото покачване на водата се наложи живеещите в тях да бъдат евакуирани. Свличане на земни маси пък затвори за часове главния път между Банско и Гоце Делчев, а в района се образуваха големи колони от автомобили.
Те гребат хората с малка вадромка, нищо няма, нали? Ама какво ти кажа? Те гребат, всичко се свича надолу пак, отгоре. Природно бедствие. Няма какво се прави, ние всеки ден минаваме тук. Високите нива на река Струма причиниха нарушения по дигата при село Струмяни. Наводнени бяха земеделски площи, а водата стигна в опасна близост до газопровод, който захранва оранжериите около селото. На този етап положението е овладено, няма материални щети и застрашени хора. Очаква се със спирането на валежите обстановката в Благоевградска област да се нормализира. Пловдив обстановката днес изглежда доста по-спокойна. Близо до сметището на града обаче има наводнение. Следи се нивото на язовирите и разбира се на река Марица. Ето картината в днешния ден. Заради продължаващите втори ден дъждове, нивото на река Марица в Пловдив днес е повишило с 31 см. С особено внимание се следи състоянието на реката в района на сметището край Цала Пица. Депото има предпазни диги, но ако водата се покачи с над метър и половина, тогава има опасност от замърсяване на водите. Тогава самия мост ще бъде залят. Това не означава, че самото сметище ще бъде залято и ще има някакво замърсяване на околността. Вече говорим над 2 метра и повече при повишаване на нивото. Тогава може да има опасност и самото сметище да бъде достигнато от водата. В следобедните часове придошлите води на река Чая излязоха от коритото си и заляха част от пътя Катуница Крумово край Пловдив. Платното под ЖП Прелеза често остава под вода, обясниха местните хора, а от полицията призоваха шофьорите да използват алтернативни маршрути към село Ягодово. При всеки по-обилен или продължителен дъжд проблеми има и с кръговото кръстовище на пътен възел Скобелева майка. И днес участъка беше наводнен и няколко часа остана затворен за движение. От целия град водата върви от запад на изток. Трябва да спре да вали най-ниската точка и се оттича бавно. Спре да вали и ще се оттича. Заради наводнения участък бяха променени и маршрутите на някои автобусни линии. Чакам автобуса, обаче кога ще дойде, не знам. Затворено е движението. Защо не дават да кажат или да пишат някъде? За момента само в две села, Крушево и Болярино, отводнителните канали са достигнали своя максимум и нивото им се следи непрекъснато, съобщиха от областната управа. Всички големи язовири в региона имат свободен обем. Ситуацията в град Батановци и селата Ярджиловци и Черна гора започна да се нормализира. Днес през целия ден автомобили на пожарната изпомпват вода от наводнените дворове и мазетата на хората. Кметът на Батановци настоя за ремонт на канализацията и заплаши с гражданско неподчинение. Кметът на Перник пък констатира, а от Министерството на околната среда и водите са закъснели с изпускането на язовир Студена. Екоминистърът му отговори. Язовирът не е причината за наводнението, твърди той. Безсънна нощ в Батановци. Със спирането на дъжда идва леко успокоение. Водата по улиците се оттича, а тази в мазетата и приземните етажи се изпомпва. Цялата ми земя, житото за животните, царевицата, всичко трябва да се изфърли. Това са хиляди лева. Цялото ми отопление отишло по дяволите. Не знам още как ще се отопляваме. След като видял прогнозите за времето, кметът на Перник настоял да започне да се изпуска язовир Студена още миналата седмица. Те чакаха в писмена заповед. Докато дойде писмената заповед, заляхме хората. А тук вече въпроса към МОСВ, защо се забавиха и не започнаха да изпускат язовир Студена още в началото на миналата седмица. Не той е причината за наводнението по Струма, а река Конска. Язовир Студена, имахме резерв от 3 милиона и половина, който изигра своята роля. При идване на 7 кубика пускахме 2, при идване на 14 кубика пускахме 5. Проблемът с канализацията е от години. Кметът на Батановци писал до всички отговорни институции. Казва, че проявили безотговорност, а част от канализацията се влива в река Струма. Когато се дигне реката, нивото на река Струма, придружено с нивото на река Конска, канализацията започва да връща, защото тя се получава една тапа и всички шахти, които ги виждате тук по улиците, вчера бяха като гейзери. Кметът и жителите на Батановци настояват канализацията да се отведе до пречиствателна станция. В бюджета за тази година сме заделили средства за ремонт точно на и изграждане на канализацията в тази част на Батановци. Половин милион сме заложили, собствени средства. И докато институциите се разберат за отговорността, някои хора изхвърлят част от покъщнината си, други загубили животни. Прасето, то ще даваше, едва го изкарахме, заклахме. Две коли долу на водни. Тук беше като река Дунав. Виж колко много тук, 50 см нагоре вода.
пиме, не мога да едем. Днес ситуацията в село Ярджиловци също изглежда спокойна. Вече 20 години Влади живее в първата къща до реката. Подпорите на къщата стават направо страшно. Виж какви пукнатини. Кмета на Перник веднага изпрати машини, багери, камиони, за да направим дига. Всички пострадали хора имат уверението, че държавата ще покрие щетите. И в Бургаско ситуацията е тежка. Оранжев код за опасно време. Стигна се до затваряне на пътища и евакуация на хора. Давид Сукнаров ще обобщи. Здравей! Добър вечер. Общо 4 пътни участъка останаха затворени днес в Бургаско заради опасното време и обилните валежи. Аз се намирам до един от тях. Става въпрос за пътя от Бургас до Созопол. Той за кратко остана затворен. Преди час отсечката беше отворена, но все още тук, както виждате, има патрулни автомобили на полицията, които предупреждават шофьорите, че по този път могат да стигнат единствено до Черноморец, тъй като нататък отсечката остава затворена. Буквално преди минути беше затворен пътят от Созопол към Приморско, тъй като река Рупота му е преляла. Днес именно ситуацията беше най-тежка в този район. Един язовир и други три реки преляха. Изворска, Маринка и Отманлийска. Наложи се евакуация на хора, затрудни се и движението. Много автомобили бяха закъсали. А община Созопол обяви временно бедствено положение за село Равадиново. Повече за ситуацията днес вижте в репортажа. Много от пътищата в Бургаско бяха наводнени, което доведе и до инциденти. Рано тази сутрин датчиците, монтирани на река Маринка, сигнализирали за опасност. Нивото на водата в коритото се покачило заради обилните валежи и реката започнала да залива дворовете във вилното селище Черниците край Бургас. Нивото е повишено в червената зона. В момента хубавото е, че няма никакъв риск за жителите, защото тези 20 човека, които живеят в заливаемата зона, са евакуирани. Предупредихме ги още от 5:30, започваме да ги събуждаме, за да напуснат домовете си. Общо 22 души, които живеят в ниската част на вилната зона, бяха евакуирани. Други останаха при имотите си. Сред тях е Димитър Колев. Аз съм притеснен за моя имот, тъй като съм преживел едно наводнение, две. Но като гледам сега, нещата не са толкова опасни, защото са изчистени каналите. След затварянето на общо 4 пътни отсечки, много хора останаха да чакат с часове затворени между различните КПП-та. 2 часа е по-натри. Имате ли надежда, че ще мине? Надеждата е, че полицаите ни казаха да си вземем хотел. От 2:30 сме тук, имаше към 3-4 коли. Лошото време причини и проблеми с електрозахранването. Черноморец за близо час остана без ток. Авариите към момента са отстранени. Да кажем тук, че продължава отводняването на дворове и мазета в Софийския район Нови Искър. Знаете, че там вчера имаше готовност за евакуация. Над 30 къщи в кварталите Мировяне, Требич и Житен все още имат нужда от помощ. Обстановката е тежка и в община Своге заради свлачища и липса на ток. Повишеното ниво на река Искър застраши пътя към София до село Гарабов, където има опасност от срутване заради свличания на земна маса. От пътната агенция съобщиха, че най-сериозно заливане на пътища има в областите Благоевград и Бургас, както видяхме преди малко. Второкласният път към София край Гарабов остава под наблюдение заради опасност от пропадане. Още от вчера водите на река Искър са започнали да подкопават част от пътя. Движението ще се извършва двупосочно в една лента, докато не бъде укрепен участъкът. Няколко от коловете, които държат мантинелата, са почти във въздуха. Засегнати от дъждовете са почти всички 38 населени места в община Своге. На места пътищата са блокирани от паднали дървета. Племеницата ми работи на Зимевица. Дърветата са паднали по пътя и няма проходимост. Без ток са останали близо 10 села. Сред тях Искрец, Владо Тричков и Бов. Тук е майка ми в селото. Еми няма връзка тук, 3-4 дена вече. Няма ток, няма телефони. В Искрец и Свидния са наводнени дворове и мазета. Стадионът в Своге също е под вода. Вчера един от мостовете замина.
в река Искър. Имаме множество заявки за почистване на дерета, укрепване на диги. Към момента нито една стотинка не е предоставена на община Своги, нито едно мероприятие не е проведено от страна на държавата. Възстановяването на електрозахранването ще отнеме време, тъй като част от нанесените щети са в труднодостъпни райони в планината. Всичко е паднали дерета. Метеорологични условия. Никой не може да се отрави от това. От пътната агенция заявиха, че най-сериозни заливания на пътища има в няколко региона. Трябва да се кара с по-голямо внимание. Сигнализирали сме всички места, но ситуацията е динамична и постоянно нещо се случва. Продължава разчистването на блокадата от паднали дървета на прохода Петрохан. Токът в селищата от Западна България с проблеми за захранването започва да се връща. Все още обаче се работи по авариите в Видинска, Монтанска и Софийска област. Това съобщиха за Посвета и у нас от ЧЕС. Продължават и спешните ремонти на мрежите в общините Брегово, Георги Дамяново, Чипровци, Берковица и Вършец. Софийска се работи в Своге и Сливница. Свлачище в Смолян затрупа къща с 11 души вътре. 8-годишно дете е в болница с по-тежки наранявания. Останалите са добре. Обилните дъждове в района не спират трети ден. На места достигнаха до 80 литра на квадратен метър. До спад и Маданс в частично бедствено положение. Късно с нощи тонове пръсти камъни се свличат върху къщата на семейство Райчеви, докато спят. Всичко се срути върху. На върху децата ми и върху мене. Зор беля да скарах и децата и мене. Кой ви помогна да излезе? Комшиите. Комшиите ни скараха от къщата и карахме моя на болница. 7 от пострадалите са деца. Едното от тях, 8-годишният Александър, има най-сериозни наранявания и е настанен в Смолянската болница. Другите са прегледани и изписани. Но ако не беше реакцията на пожарната, щяхме да имаме задушени хора в тази съборена постройка. Малко по-късно падна и стена на къщата до нея. Там пък затиснаха бабата и дядото, т.е. 11 станаха пострадалите от този инцидент. Пострадалата фамилия остава без дом. От община Смолян обещаха на ромите да ги настанят в общински жилища. Наводнени къщи има в доспадското село Барутин. Там реката излезе от коритото си. Активизираха се и свлачища. В района на Доспад има свлачище на изхода за Гоце Делчев. В Мадан падна подпорна стена и затисна автомобил. Няма пострадали хора. Общо 3 улици са затворени. Махала в село Вехтино е откъсната. Мостът е залят с вода и през него не може да се преминава. Заради повишените нива започна контролираното изпускане на язовир Цанков камък с 100 кубични метра в секунда. И анализът на обстановката в страната на извънредното заседание при премиера днес. Ресорните министри докладваха, че ситуацията се нормализира, наблюдават се нивата на язовирите и където е необходимо, се изпускат контролирано. Министрите увериха премиера, че всички отговорни институции са в пълна координация помежду си и в готовност за реагиране, включително и на сигнали на граждани. Превентивно започва и обработка на пътните настилки по републиканската пътна мрежа заради очакваното застудяване. Борисов предупреди да се внимава много, защото в петък зимата идвала с пълна сила. Максимално бързо фонда за бедствия и аварии, когато кметовете са готови да се подпомогнат, полицейските патрули да отиват навсякъде, където има срутище, паднали камъни или течаща вода, като снощи, да сигнализират предварително хората, че има по-опасен участък от пътя. Пожарната отводнява, то оказва съдействие, където има нужда. Екоминистърът Емил Димитров информира, че са предприети всички действия по отношение на наблюдение на нивата на язовирите, като съседните държави Гърция и Турция са уведомени, за да могат да предприемат превентивни мерки. А регионалният министър Петя Аврамова съобщи, че всички пътни управления са получили указания превентивно да започнат обработка на пътните настилки поради очакваното падане на температурите. Към момента няма язовири, които да предизвикват риск за живота и здравето на хората. От миналата седмица е създаден и щаб към Държавната агенция за метеорологичен и технически надзор, който следи денонощно нивата на водоемите. За непрекъснато наблюдение на обстановката на територията на столичната община докладва кметът Йорданка Фандъкова.
Президентът Румен Радев късно с нощи е разговарял по телефона с директора на пожарна безопасност и защита на населението, главен комисар Николай Николов, за обстановката в страната след наводненията, съобщих от пресекретарията на държавния глава. Николов е уверил Радев, че се действа и към момента няма опасност за здравето и живота на българските граждани. А днес президентът продължи с консултациите за изборите с парламентарно представените политически сили. Бяха разменени остри реплики между управляващи и държавния глава за това кой създава недоверие в изборния процес. Какви бяха основните акценти в разговорите днес, ще ни каже Вера Александрова. В днешните разговори всички политически сили увериха, че са за провеждане на честни и демократични избори, като се осигури правото на глас, както и здравето на всеки, който участва в изборния процес. Цвета Караянчева и Румен Радев си размениха остри реплики за това кой създава недоверие в изборния процес. БСП и президентската двойка разсеяха твърденията, че воюват помежду си. ДПС предупредиха, че не е добре да се правят промени в изборния кодекс непосредствено преди изборите. Патриотите не се включиха в днешните консултации. Още за разговорите днес вижте в репортажа. Още в началото на разговора с ГЕРБ, председателят на парламента и държавният глава кръстосаха шпаги. Последните месеци в публичното пространство се насажда едно твърдение, че едва ли не предстоящите избори ще бъдат манипулирани. За съжаление, господин президент, вие също участвате в такова говорене. Вашия бивш съпартиец и част от ръководството на ГЕРБ, господин Цветан Цветанов, каза, че такива манипулации съществуват. Не знам какво имал точно предвид, но той изхожда явно от своя бивш опит. От ГЕРБ обявиха, че подготвят законодателни промени, за да може с подвижна урна да се даде възможност на карантинираните и болните да гласуват. Не подкрепят предложението за гласуване по пощата, за което настояват българи зад граница. Всякакви относително екзотични идеи за промяна на изборният кодекс непосредствено преди датата на изборите, ние като най-голямата парламентарна група в 44-то Народно събрание смятаме за неприемливи. Вие ги наричате екзотични идеи. Аз мога да нарека екзотична идея да се напише конституция за един ден и да се представи в българския парламент. Срещата с БСП започна с уточняване на взаимоотношенията между БСП и президентската двойка. Корнелия Нинова поиска публично да се уточни има ли война между левицата и президента. Ние не воюваме с президента и с президентската институция и тук с моите заместници в партията и в парламентарната група бихме искали да чуем вашето мнение по този въпрос. Аз не искам да разсевам нищо, понеже никога с госпожа Йотова не сме давали някакъв повод, че не имаме особено отношение, някакъв раздор с Българската социалистическа партия. Напротив, навсякъде, където ходим из страната, и аз и госпожа Йотова, имаме изключително радушно посрещане и открит диалог и комуникация с всички български социалисти. Аз съм от хората, които не забравям откъде съм тръгнал, госпожо Нинова, и нямам никакво намерение да се отказвам от тази си принадлежност. За изборите от БСП настоява да има активна регистрация, за да се изчистят списъците от мъртви души. Смятат, че гласуване по пощата може да има едва след такава регистрация. От ДПС изразиха резерви относно гласуването по пощата. Смятат, че смесването на машинното и ръчното гласуване ще доведе до повече проблеми. Смесват се ръчното отчитане на изборните резултати от машинното и хартиеното гласуване, което е допълнителна предпоставка за още по-голям брой сгрешени протоколи и още по-голямо недоверие в резултатите от изборите. Консултациите с Воля преминаха не по същество, а в размяна на остри реплики между Веселин Маришки и Румен Радев. От Воля приемат консултациите за закъснели. Ние го считаме като абсолютно безмислено, безцелно, като израз на оплаха, израз може би и на некомпетентност. С този призив мутри вън, де-факто изкарахте мутрите на площада и така претъпихте устрема на стотици хиляди, така може би правилно протестиращи българи. Некомпетентно и безсмислено е да се подпишеш под конституция, предложен за конституция, която не си чел. Вие го направихте. Екзотично е да подкрепяте здравни мерки, които не сте ги виждал, не сте ги чел, защото още никъде ги няма.
Лидерът на Атака Волен Сидеров отчете като сериозен проблем големия брой на мъртви души в избирателните списъци. Настоява за одит на държавната фирма Информационно обслужване. Как там се назначават хората? Какъв софтуер се ползва за обработката? Защото знаем, че още на времето един голям държавник, другара Сталин е казал, не е важно кой провежда изборите, как кой ги брои. Президентът се съгласи, че е нужен по-сериозен контрол от страна на Народното събрание върху работата на Информационно обслужване. На днешните разговори президентът Румен Радев увери, че съвсем скоро ще издаде указ за насрочване на конкретна дата за провеждане на предстоящите парламентарни избори. И още Обединени патриоти не участваха в консултациите, но по-рано през деня стана ясно, че от ВМРО са против гласуването по пощите и против увеличаването на секциите в страните извън Евросъюза, каквато е Турция. И още на тема избори. Централната избирателна комисия очаква по-скъпи избори от друг път заради мерките за сигурност в пандемичната обстановка. Машинното гласуване ще бъде осигурено и за най-ранната възможна дата. Това заяви председателят на ЦИК в сутрешния блок на БНТ Александър Андреев. Очаква се тези дни договорът за доставка на машините да бъде подписан окончателно. 9600 машини за гласуване ще бъдат доставени в срок. Това знаят от избрания изпълнител в Централната избирателна комисия. Уверението, което получихме от избраният изпълнител е, че машините ще бъдат доставени в сроковете, които са предвидени, които са съобразени с насрочването на изборите за най-ранната дата, което означава, че би трябвало този процес да протече нормално, да бъде осигурено машинното гласуване. Само преди дни пред БНТ шефът на фирма Сиела каза, че първите 3000 машини, които ползвахме на евроизборите под наем, сега ще пристигнат като първа доставка. Другите над 6000 сега се произвеждат. Основната доставка идва от Тайван. А за тези 3000 мисля, че ще тръгнат от Нидерландия и затова сме обещали малко по-рано да дойдат към 10 февруари, докато другите, както пише в търга, 25 дни преди изборите. Това е между 3 март и сигурно 15 април, зависи кога са изборите. Датата за доставка е фиксирана в обществената поръчка и тя е 10 февруари. Сиела явно ще се ползват от възможността за доставки на партиди. Пак в обществената поръчка е записано, че 50 дни преди вота ЦИК трябва да определи срок за доставка на машините по избирателни секции. Така може да се получи, че ще разпределя неполучени още машини. Централната избирателна комисия ще организира изборите, разбира се, в момента, в който те бъдат насрочени. Относно идеята за подвижни секции за карантинирани, Андреев смята, че това няма как да се получи без промени в изборния кодекс. И това са промени, които са свързани с не само с един текст, а това са редица други текстове, свързани с сроковете, в които трябва да бъдат подадени заявления. Документите, с които се удостоверява, че лицето е под карантина. За предстоящите избори Андреев изключи възможността за електронно гласуване и гласуване по пощата заради краткото време и многото необходими стъпки, които да направят това възможно. Темата за предстоящите избори продължава тази вече в референдум с интересни събеседници, но и интересни резултати от допитването. Кой е основният въпрос? В него питаме Добрина Чешмеджиева сега. Добър вечер. Добър вечер, Ади. Както винаги, референдум ще заложи на изпитаната си формула, социологически данни специално за предаването ни, зрителски въпроси и мнения и анализ на политолозите тази вечер тук в студиото. В допитване на Alpha Research, което е направено специално за предаването ни тази вечер, търсим отговор на въпроса кои варианти за гласуване биха предпочели хората. Те са давали повече от един отговор и този въпрос можем да ви покажем. Най-високият процент от участвалите, които посочват гласуването с бюлетина в секция, следвани от машинното гласуване, дистанционното електронно и вота по пощата. Референдум обаче ще търси отговор на големия въпрос кога да бъдат изборите и с въпроса, който ще тестваме на живо и с анализаторите Антони Гълъбов, Слави Василев, Даниел Стефанов и младия политолог Димитър Димитров. Започваме в 21. Бъдете с нас. Благодаря много. Ще гледаме обязателно. Темата е изключително интересна. Здравният министър увери, коронавирусът отстъпва. Страната ни вече е на 26-то място по заболеваемост в Европейския съюз. Нови 4 области в България, както виждате, вече са в така наречената жълта зона. Това означава, че вече в 7 региона заразените на 100 000 души са по-малко от 120.
Натискът върху лечебните заведения намалява, излекуваните вече са трайно повече от новозаразените. Не отчитаме тенденцията за всичко това, което се случваше по Нова година и големите християнски празници. Имаме някакво притеснение, че ще се увеличи заболеваемостта. Вече сме във втора фаза на вакцинационната кампания и ние трябва да имаме възможно най-нисък брой заразени. Ще се съобразя с вас до 31 януари да продължат мерките. Утре у нас пристигат първите 2400 дози от ваксината на Модерна. В следващите седмици се очакват доставки на по-големи количества и от двата одобрени до момента продукта. Има реална възможност към средата на месец февруари вече да има трета разрешена и налична в страната ваксина. Бързо, бързо, колкото може повече хора да се ваксинират на първата линия, освен доктори, учители. Ангелов, това да не се допуска като Сандански повече, бъдете много строги. От щаба следят с тревога разпространението на така наречения британски щам на коронавируса. Ние също почваме да правим секвенция на вирусите, тя вече е стартирала, за да видим има ли внос на вируса и в България. В Гърция има, в Румъния все още няма. Ваксините на Pfizer и Moderna вероятно покриват новия щам, обясни Кунчев. Учениците от 5 до 12 клас остават на онлайн обучение до 31 януари. Това беше решено на работно съвещание при премиера Бойко Борисов. Разрешават се само практически присъствени дейности на учениците и студентите, които не могат да се проведат в електронна среда. Учителите от столичната професионална гимназия Хенри Форд очакват учениците си на практика в понеделник 18 януари. Тя е особено необходима за 12-класниците, на които през пролетта предстои държавен изпит по професията. Да пипнат колите, да поработят с техниката. Не може само от гледане на образователни филми да се добие пълна представа за самите операции. Даже бих казал, че много закъсняхме с връщането на практика в училище. Трябваше това да стане много по-рано. До сега практика е имало само за месец в началото на учебната година. Времето до края на януари е малко, но тук все пак се надяват учениците да получат срочна оценка по специалността. Всички други часове остават онлайн. Решението е следствие от анализа на щаба на ситуацията в момента. Стигнахме до консенсус, че до края на месец януари няма да разрешим учениците над 5-ти клас, от 5-ти клас до 12-ти клас да посещават училища. С оглед на това, че тенденцията с заразените от коронавирус е видимо надолу, добре е от една страна и да не рискуваме много. Останалото обучение, така или иначе, по-гладко може да се каже, че върви в дистанционна форма. Здравният и просветният министър ще изготвят точен списък с практическите занимания, които ще се провеждат присъствено. Според Красимир Вълчев обаче трябва да се помисли и за връщането на големите ученици. Защото тези в гимназиален етап вече 10-та седмица са в къщи. Нашето мнение е, че трябва поне над 2 седмици до април месец да се върнат част от учениците. Аз съм убеден, че трябва да ги пуснем на училище. Това са много, много седмици. Децата губят своите навици. Според премиера предстои да се разгледат различни варианти за връщане в клас на учениците от 5 до 12 клас. Очакванията са първо това да стане с 7, 8 и 12 клас заради изучаването на езици и матурите. И след водата огън, на фона на наводненията в страната, пожар пламна в мазето на столичното 93-то училище. За щастие пострадали няма. Но заради случая училището затваря врати за известно време и децата до четвърти клас отново преминават към онлайн обучение. Сега към тема, която следим с особено внимание. Посоченият от жертвите като изнасилвач се предаде сам на полицията. Той е 35 годишен и това не е първата му подобна история. Вчера стана ясно, че 17-годишно момиче е подало жалба срещу него за жестоко насилие над нея и над приятелката й в село Енина. Момичетата били на рожден ден в Енина. Първоначално тръгнали доброволно с насилника си. След като отишли в дома му, станали жертви на опояване, побой, рязане на косите и принуждаване да извършват блудствени действия. Престъплението е извършено в тази къща. Преди да пусне момичетата, насилникът ги заплашил с убийство, ако кажат на някого какво се е случило вътре. Днес 35-годишният Радослав Пулев, който е криминално проявен, се предаде в полицията в Казанлък. Дали е виновен или не, то си има съответни органи, които ще го решат. За мен този човек, на база това, което ми е разказал,
е много трудно да се приеме, че е виновен. Все пак, съгласете се, разследването е на едно изключително начална фаза. Те първо ще се проверяват както неговите обяснения, така и твърденията на хората, които твърдят, че са пострадали. Към момента Пулев е задържан за 24 часа. Оказва се, че това не е първият му случай. За 26 януари той има насрочено дело за блудство с 15-годишно момиче. Мащабен удар срещу киберпрестъпността. Разбита е Darknet. Това е най-голямата платформа за продажба на наркотици, фалшиви документи и фалшиви пари в така наречената тъмна мрежа. Съобщението за успешната акция дойде от прокуратурата на германския град Комленц. Според разследващите, Darknet е имал близо половин милион потребители и над 2400 продавачи. В следенето на данни, продължило няколко месеца, са участвали полицейски служители от европейски страни и Съединените щати. По случая е задържан 34-годишен австралиец. Той е бил заловен на границата между Германия и Дания. Конфискувани са над 20 сървъра в Молдова и Украина. Строги мерки за сигурност във всички американски щати след предупреждение на ФБР и извънредно положение във Вашингтон преди церемонията по встъпване в длъжност на новия американски президент Джо Байден на 20 януари. Такава е ситуацията след безпрецедентния штурм срещу сградата на Конгреса, където продължават усилията за отстраняване на отиващия си президент. Днес Доналд Тръмп проговори за първи път, за да отхвърли обвиненията, че е предизвикал метежа на 6 януари. Този път мерките не закъсняха. В Медисън, Уисконсин, Сакраменто, Калифорния и в други щатски столици засилват охраната на местните парламенти, след като ФБР обяви, че се очакват въоръжени протести в цялата страна в дните преди встъпването в длъжност на новия президент Джо Байден и вице-президента Камала Харис. Заради заплахи, свързани с церемонията, Доналд Тръмп въведе извънредно положение във Вашингтон до 24 януари. Отцепен е районът около Вашингтонския монумент, откъдето на 6-ти започна походът към Капитолия. Националната гвардия ще разположи в столицата 15 000 души. Байдън коментира ситуацията след като получи втората доза ваксина срещу коронавируса. Не ме е страх да положа клетва навън, но е важно да бъдат задържани онези, които участваха в размириците и застрашиха хора, причиниха големи щети. Трябва да им се потърси отговорност. Отговорност се търси и от президента. Камерата на представителите днес ще гласува резолюция, която призовава вице-президента да задейства 25-та поправка на Конституцията за отстраняване на Тръмп. Ако Майк Пенс откаже, утре ще се гласува внесеното обвинение срещу Тръмп за подстрекаване към метеж и ще се задейства процедурата в Конгреса. В първото си изявление след случилото се самият Тръмп отхвърли всякаква отговорност за действията на тълпата и заклейми своите обвинители. Този импийчмент е продължение на най-големия лов на вещици в историята на политиката. Това е смешно. Този импийчмент предизвиква огромен гняв и опасност за нашата страна. Много американци желаят Тръмп да бъде наказан, защото е негоден да заема поста си. Ако някой от нас подстрекаваше към бунт, щяха да го вкарат в затвора. Не може закона да не важи за теб, понеже си президент. Отговорност носят и други, смятат американски корпорации, и спират даренията към конгресмените републиканци, които гласуваха против утвърждаването на победата на Джо Байден. Потресени от хаоса, с който започна годината, Facebook, Microsoft и други компании обявиха, че спират всички политически дарения, за да ги преразгледат. А турският президент Реджеп Тайип Ердоган изрази готовност да подобри отношенията с Евросъюза и Франция. Той заяви, че ще приеме председателите на Еврокомисията и Европейския съвет в Турция в края на месец. Същевременно турският президент се оплака, че НАТО оставя Турция сама срещу ислямска държава. Ердоган отбеляза, че страната му се надява, че подновяването на преговорите с Гърция по споровете в Средиземно море на 25 януари е начало на нова ера. Готови сме да върнем нашите отношения в релси и да създадем позитивен дневен ред. Очакваме нашите европейски приятели да демонстрират същата добра воля. Искаме да свалим напрежението в отношенията си с нашия средиземноморски съсед Франция с визионерски подход. И още от света, ваксината срещу COVID-19, разработена от AstraZeneca и Оксфордския университет, може да получи одобрение за използване в Европейския съюз на 29 януари, съобщиха от Европейската агенция по лекарствата. В Япония проучват засечената там трета мутация на коронавируса. И сега внимание, първи случай на предаване на COVID-19 от човек на горила
беше регистриран в Съединените щати. След одобрението на ваксините на Pfizer и BioNTech и Moderna, препаратът на AstraZeneca и Oxford също е на път да получи зелена светлина за употреба в Европейския съюз още в края на януари. Напредват и разговорите за обезпечаване на широко портфолио от ваксини. Valneva е поредната фармацевтична компания, която може да осигури препарат. Според предварителния договор има възможност страните членки да закупят заедно 30 милиона дози с опция за още толкова на втори етап. Доставките на ваксини вървят по план и се очаква през следващите месеци да се ускорят. Разпределянето на наличните количества започна. Според графика, най-големите доставки ще започнат от април. Въпреки ваксините, Световната здравна организация предупреди, че тази година няма да бъде постигнат стаден имунитет. Учените са категорични, че маските, дистанцията и добрата хигиена са най-сигурният начин да се овладее пандемията. В Япония проучват особеностите на трети щам на COVID-19, след като други две мутации бяха открити в Англия и Южна Африка. Новата разновидност е открита при 4 души, пристигнали в Токио от Бразилия. За сега няма доказателства този щам да е по-заразен. Колкото повече се разпространява вирус, толкова по-голяма е вероятността той да се променя. Както и да се предава по все по-неочакван начин. Три горили в зоопарка в Сан-Диего се оказаха положителни за COVID-19. Животните били тествани, след като част от тях започнали да кашлят. Предполага се, че са се заразили от служител, който не е имал симптоми. Не е ясно как ще протече заболяването при горилите, но за сега състоянието им не буди притеснения. Зрителите на френската телевизия станаха свидетели на първата среща между дъщерите на Роми Шнайдер и на Ален Делон. Двете гостуваха в неделно предаване и върнаха спомена за една от най-фантастичните и влюбени двойки на френското кино. Любовта между Роми Шнайдер и Елен Делон вдъхновява и до днес. А когато в едно студио са децата им и се срещат за първи път, моментът е особено емоционален. Да, за първи път. Много е специално. Имаме много общо, без в действителност да ни свързва нещо. Запознаваме се пред вас. Приятно ми е. 30-годишната Анушка Делон е дъщеря на Елен Делон и бившия модел Розали Ван Бремен. 43-годишната Сара Биазини се ражда от връзката на Роми Шнайдер и журналиста Даниел Биазини. Но въпреки, че са от различни семейства, прочутите им родители присъстват силно в живота на двете момичета. Анушка Делон, която публикува в профила си в Инстаграм 85 снимки на своя баща по повод 85-та му годишнина, признава. Израснах с много негови снимки, правени преди да се родя. Някои от тях са с Роми Шнайдер. Тя винаги е присъствала, говореше за нея, мислеше за нея. По някакъв начин тя беше част от семейството. Сара Биазини сподели, че любимият филм с участието на майка и не е с Делон, а Сезар и Розали на Клод Соте. Това е филмът, който съм гледала най-много дори наскоро отново. Ив Монтан е изключителен в този филм. Обожавам и музиката. Любимият филм на Анушка Делон е също на Клод Соте – «Нещата от живота», в който Роми Шнайдер играе заедно с Мишел Пиколи. Когато в едно студио се събират две жени, винаги има риска да се коментира коя е по-хубава. Спас. Три. В момента имаме три. Точно така. Прогнозата за времето от Павлета. Очакваме сега един анонс. Здравей! Здравейте, започвам от там, че за съжаление се оправдаха предупрежденията за нови внушителни количества дъжд и днес в южните и югоизточните райони. Само за последните 9 часа в Ахтопа опаднаха 60 литра на квадратен метър, които заедно с валежите от нощта стават близо 100 литра на квадратен метър. Подобна е ситуацията и в Бургас, където за по-малко от денонощие паднаха 80 литра на квадратен метър. Вижда се обаче краят на поредицата дни с проливни валежи, но след валежите акцентът ще се премести върху същественото застудяване. Подробностите веднага след новините. Благодаря ти. Преди това преместваме акцента към спортните новини. И Атанас Катов, който продължава да вдига страната ни високо, високо. Така е, пък аз направо ви пренасям в това застудяване, защото Атанас Катов говори за температури от минус 40 градуса. Да кажем, че българският алпинист е на път към К2. Той ще се опита да направи първото в историята зимно изкачване въобще в алпинизма. До момента това не е правено. Има такива опити, но за момента няма човек, който да е стъпил на К2 посред зима. Това е втория по височина връх, но не е тайна, че той е считан за, може би, най-трудният в техническо отношение. Разбира се, има и други спортни новини след малко в емисията. Ще гледаме.
И едно съобщение на финала. В писмо до председателя на Народното събрание и лидерите на парламентарните групи, синдикатите в Българската телеграфна агенция предлагат депутатите да издигнат кандидатурата за генерален директор на агенцията на Кирил Вълчев. Процедурата за избор беше стартирана след като почина досегашния генерален директор Максим Минчев. Кирил Вълчев е водещ в Дарик Радио и сътрудник в БТА и адвокат на агенцията. Синдикалните организации в Българската национална телевизия се надяват, че народните представители ще направят своя отговорен избор, съобразявайки се с мнението на журналистите от БТА. Това се казва в позиция до медийната комисия в парламент. Синдикатите в обществената медия са убедени, че това ще гарантира независимост на Българската телеграфна агенция. Това беше всичко в емисията ни днес, но още много новини има на сайта ни. Приятна вечер!